Стабил инженеринг е повече от дистрибутор на оборудване. Ние сме вашия доверен партньор в инженеринга и интегрирането на машини, защото зад всяко решение стои екип от опитни експерти. Нека ви разкажем за StabilX, нашият процес и хората на всяка стъпка от него. Преди да се срещнем на живо с клиента, ние вече сме го намерили. С правилното послание в правилния момент. Защото добрите партньорства никога не се случват случайно. Първия разговор не е за продажба, а за изграждане на доверие. Идвам при клиента не за да му говоря, а за да го чуя. Защото едва когато разберем предизвикателството, може да предложим стойностно решение. Анализираме всеки детайл от производствения процес на клиента. Не защото трябва, а защото знаем, че грешката на етап проектиране струва многократно повече в бъдеще. Създаваме всяка машина със смисъл към спецификата на продуктите на всеки конкретен клиент. Така че ние не разполагаме с универсален подход. Ние разполагаме с системен подход. И защото за всяка навременна доставка стоят седмици подготовка и следим всеки детайл и всяка поръчка, за да няма изненада за нашите клиенти и за нашия екип. Пускът на машината е момент с нулев толеранс на грешка. Инсталираме, тестваме и проверяваме и чак когато клиентът потвърди, че машината работи както трябвало да работи, смятаме задачата за приключена. И понеже производството не спира работа в петък след обед, нашия клиентски център е на разположение 24 часа, 7 дни в седмицата. Превантивната поддръжка е моята задача. Ако е извършена добре, няма да усетите, че съм посещавал вашето производство. И това е целта. А когато клиентът има въпрос, лесен или сложен, му предлагаме и техническа асистенция, защото всеки спестен час на оператора е спестен час и на линията. Всяка година заедно с клиента правим анализ на случилото се, но и с поглед в бъдещето, какво можем да подобрим, какво предстои. Препоръките, които даваме, имат за цел развитие на нашите клиенти. Добрите резултати заслужават внимание. Ето защо, когато помогнем на клиент да постигне нещо значимо, не го пропускаме. Споделяме историите за успеха с гордост, защото това е доказателството, че работим правилно. Екипът ни не прави просто транзакции, ние изграждаме дългогодишни партньорства и това ни отличава. StabilX, това сме ние. Това е начинът, по който всеки човек в Стабил инженеринг поема отговорност към вас, нашите клиенти. Благодарим ви, че ни се доверихте.